Здравейте всички, аз съм Рефеникс Диги, сме DJ Vampire 100. Сега цъкаме зейцит, само ще направя няколко настройки. Готово? Аз ще да копам. Окей, аз правям тук. Лапис! Да бе. Ела? Омага бе! Ти от ли се? За първи път намирам. Аз тук лаписа никога не го събирам, не знам за какво ме. Лаписа може да спълниш в хекс? Не знам. Аз никога не знам. Това да рога тук 100 часа бе. Брадвата обаче е по-добре с Тимбър мода. Ако намериш гравел, санд или клей го събирай. Трябва и не стаки нищо някъде. Намерих марбъл. Има ли чиза? Аз тук изобщо нищо не разбирам да ви кажа. Опа, тук има... Ще ли му пиша, Не, в чата мога. Да, съм на бега, Курда ЦСК, А никой го е писал? Те е Options. Чакай първо да се пусна на... Не чипно така е. Да се пусна и аз на ресапис. Да видам. Да, стана. И аз съм на ресапис. Мани готови. Аз вече имам бая каблстон. Да скача ли горе да крафтим малкото учета? Окей. Я по-скоро ми направи чип. Да. Аз все пак си направя кирка, де. Дори не знам що направи, де макарай. Така, 200 кирки най-важното, защото нямаме. По-важното е, сега ще ти покажа. Яко. Това дали може да се прави? Това? Преди малко бях взел, ще си... Това защо ги взимам, бе? Кое, бе? Мога... ти само спаунерите, нещата, които не могат да се правят, мога да ги взема. Ейте, какво правиш? Това, сега. Ейте, той, брадве, той и той. Ти Giant Sword вече, бе. Ето, като нямаме много нещата. Ако не... Аз мисля да си вървим в това байон според мен, ще най-добре. Чай, събра малко дърво. Така. Яко е това, че има Timberwood. Бая по-бръчко става. Виждам батата, ама то няма почти нищо, аз съм влизал. Влизал ли? Влизал съм в такива смисъл. Те, които се чупя някакво. Тук Timberwood нещо не ми избачка. Сега на втори пещера. Идвай. Много яко е. Ще има айран вече. Айран и редстоун, никога статка е. Редстоун не мога взема, карай. Добре, после се разкарваме, тук няма да трябва. Аз съм с бая FPS в момента. Не, то пък не сега се разкарваме, нямам нищо. Аз съм с 19, за сега ми е добре. На мен това ми е нормалното по принцип. Намерих кол. И айрон. Още. Чай, сега ще си направя пръчки. Чек, аз забравих, че се прави с такова. Започнах да го направя с обикновено непреработено дърво, да правя пръчки и ми се получи нещо друго. Чай. Сетих съм мисля. Няколко кръчки. Такова като фенси, ама по-тъпо. Къде си, бе? Пещерата. Не, тук вече няма нищо. Има кокали. Ще я знам. Имам 11 айран и 2 кола. Окей, аз. Време е да торчу ли? Няма сме торчу. Взех стреличка. Аз съм махнал тук. Има още кола, бе. Не съм го видял. Ще го взема. Замък! Да! Аз ти казах, човек. Давай, ама не, още няма фрейм. What the fuck, къде е? STS, ама си говори. Точно и това. Ама още не чули. Още не фрейм. Защото има много силни. Като съберем айран сет поне. Чули? Leg the boss! Чули? Да. Аз ти как ще ме знам, си видя ли? Цепна ми. Окей, игра с страшно. Чек. Keep inventory true. Готово. Аз ще поспълнарте. Аз пуснах геймро вече. Така. Споко дори да подключа. Чай, аз сетна спаун поинт. Мапа. Мисля да... Спаун поинт, ето го. Добре, игра с нормално. Качвам се на втори етаж. Здорово. Що скажеш има стълбе? Също. Фак, има супер спаун. Добре. Готово. Айрон лопата! Си бе! И снимай тия кокли, защото с него може да се красти един меч. Добре? Това ще правя. Къса. Не! Телепорт.
Окей, тъпа. Имам ябълка, ще изам. И аз съм няколко. Чупи, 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 чупи. О, спана на крипари! Опа! Оп! Не знаеш кой има отгоре? Ко? Чуваш ли? Близове! Точно за тия батъл арсен. Ето! Не! Две сърца! Не изпълна ли? Умрема без вас! Няма да го О, видя. 6 айрон изпечен. И стринг. И хляб. И Давай, ябълка. Аз А че, difficulty hard, а така. Ко праже? Не, че дойде пукнеш, ще се го влияйте ми споко. Шорт, ти говорам се. Чек, че да пукнеш пак не се го влияйте ми. Да, ма ти го прави на шорт. На хард. Как може такива сработи? То така че не е интересно. Какъв туз Блейз, бе? Човек ще му убие, без даже да ме е хитнал. Вау. Аз имам другите етажи. Аз ще на най-горе. Ритер просто. Добре, беше най-рано. Бре, аз си... Не, нагоре сме тук. Сега така. Това е последния етаж, бе. Стига, бе. Добре, хлябове, ипълки. Скачи тук е тъп. Доста уит имаме, бе, брат. Добре, Искам сега. брат за накъл, за Трябва ни пещера първо. Там О, там виждам диаманти. Но първо, преди да тръгнем за диаманти. не беше да скачам. Тук имам гроб. Аз крафна една айрон кирка, бе. Аз пък имам гроб. Аз имам айрон кирка, виж. Аз пък имам гроб. Това е спорта! Спорта. Аре. Аз имам гроб. Кипиш ли са? Виж кой има на гърба. Чай с. И взех си гроба. Ти после миши мои ги примно. Там виждам диаманти, които ще хора веднага ги взимам. Ма сега ще чуя между кой ми е скрафне. Има един, дето е смисъл, каза, че без не. Не знаеш, че Big Sword е диаманти, не? Да. Не знаеш, че има... Ако гледал ли си на Никича? Да. Дето имаше един друг. Дето беше малко по-страна. Каза се Iron... Не Ендъра, той е друг. Нещо като Iron Big Sword, нещо колно така се кажеш. Ма не Iron, но от диаманти са крат. Така. Почти съм до диаманти. Нали общо е всичко? Да. Искам да влезна в колата поне един път. Не можем, че има много гадни... Виждаш тия спаунъра там? Къде? Може ги? Там точно замък. Има един спаунър. Тия спаунър, ако учиш само до тях, и те веднага ще спаунат. Ма спаунър само един спаунър. Имам 4 диаманта. Че ще направим ли мечо или после ще ги... Не, няма слот на маунти. Мисля да крафнем биг. Някакви яки там. Giant. Както счита, има както счита. Да, аз съм мирах диаманти. Това май са... Не са 8. Така... Колко имаш? 10. Дай 5. Не, добре. Не мога. Какво прави това е? Метнах ги. Какво прави? Това са претъркаля. Да. Още диаманти. Yes. Почти сме за Big Sword. Точка е 7. Значи сме окей. Колко имаме? Ти имаш 5 и аз имам 5. Значи, да го сетна, аз ще го сетна да и... Така. Къде си? Тъпа? Стръмаш. Не, стръмаш. Трябва да се запазим мястото, дето ще живеем, брат. Де диамантите? Дали имаш още 2 диаманта да си копал? Значи, трябва ни още един диамант за Big Sword. Ма ни трябва и айрон. И кол. За да си пишем айрон. Аз имам един. Аз имам... Колко айрон имаш, че? Серио? Айрон. Айрон 5. Диаманти? 6. Как стане още? Я 6. Аз имам 14 айрон, но ще ни трябва да скръхнем сети. Поне айрон сети да му влием вътре. Това е сигурно. Чакай, май. Аз търся къде... Аз съм набагал хекси, че чакам малко. Ето тук вече би трябвало да има нещо. Опа, крипър. Да, има нещо. Ей, гръмна. Кол. Още кол. Пещера. Така, това не трябваше. Скачаме. Торч. Айрон, змайрон, диаманти. Къде бе? Змайрон. Чек, имаш ли работна маса? Мисля, че... Това са 8 диаманта. Ява. Сега ще го бера, ще идвам. Колко диаманти имаш? В хекста... Не! Фак! Колко диаманти имаш? Нямам... 6. Значи... Човек, имаш ли работна маса, питам? Да. Може ли да ми дадеш? Ето. Добре, сега че би трябва... Ето ти 4 диаманта още. Мерси. Опа, за какво слагам дърва вместо работна маса?
То е едно и също. Още айрон намерих, окей. Значи диаманти вече му изкрафтам биг сордо, ако искаш. Диаманти ли? Ами да. Окей. Оп. Мисля, че така се крафтваше, не съм много сигурен. Слагаш една клешка и... Да, че сега. Да, направих Diamond Giant Sword. О, и аз направих. И така, мисля, че се прави друг. Не. Да си крафтна ли дъма кирка? Да, ще ми трябва, да. Да, си крафтна вече. Да, трябва ми стик, сега ще се направя. И вече почти нищо не мога да скрафтна с това останалото ми. Айхон да купаем още малко и вече му качваме се горе да ги бием тя. Чест, ама нямаме рая на сетове, брат. Да, точно. На това как още малко покупаем. Ама ти сега трябва да си хвърля... Че аз малко да дигна сондвич, защото съм много малко. Ти трябва да си хвърля... Тъпи неща. Гипа. Аз гипам кола, защото почне трябва да печем. Добре, аз хвърлям някои неща, дето... Ало? А? Ало? Кажи. Ало? Мога нещо да се прецака връзката. Ей, се съвръщаме като се оправи. И се съвръщаме. И отново сме тук, хора. На него нещо му спира нета, аз мислех, че е на мене, защото тук много гърми. Майка ми прави храна, брата. Да, Добре. И такова ще е там. Ти с какво снимаш? Какво снимам? Да. Бандикам. Така. Мисля, че понякога не ми изписва, защото един мой приятел ми каза. А в YouTube, смисъл как така? Не ми изписва бандикам отгоре. Не това. В YouTube, нали има такова. Дето можеш да имаш максимум 15 минути. Оправил съм си го. Фак, има скелети, май. Са опасни. Това са диви скелети. Ако намирам нагла, ще мога да ти си крафна, може би ли? Има някаква... О, не! Зомби бос! Фак, идвам. Къде си? Не знам. Беги, експлодеш. Тук са... Изграля, бе! Да, ти има кива. Той зомби резистърни му е. Умира, бе. Колко пусна? Нищо пък има кива. Нищо ли не пусна? Пусна една дъма лопата. Няма ли да е видял? Breaking 2. Я? Някаква Breaking 2 очаква се някакъв армор, ама това ти е много. Намерих още един диамант, ама само един. Скелет крипа. Идва крипа. Да гърми. Къде си апаже? Аз ли? Не то. Не. Да гриба крипъра. О, диаманти. Колко? Един. Късмет пълен. Ресфул. Не знам за какво ми, ама готин. Айран. Тъпа диджей. Телепортна се да един диамант. Мятам го е тук. Ти се телепорта. Тук съм. Метна човека. Вземи го. На мен ли ще е диаманта? Да, защото и аз вземах. Мятам това. Опа, тук обаче има нещо, видях та... Уха! Така, къде са? Нищо, хора, извинете, че ако спра клипа по средата на клипа или каквото става, защото при нас има буря, да, и има комастрях. Да не ми спре нека. Че да си изключа... Не, няма си го включа кабела. Емералд, кажи по Емералд. Че как си та губя, бе? Ще го взема това Емералд си едно. Ачимен е. Ще скачаме нагоре, ако искаш. Колко айрон имаш? Колко айрон имаш? 19. Аз имам 5. Имам енчант на лък. Че аз ще пусна в аз само да скачам. Power 2. На какво? Ма къв? В смисъл нормален? Power 2. Нормален ли? Да. Така нормално. Нормалка или някакъв друг, защото не има списание болови в съда? Тъпа диджей. Така. Ще разделим ли айрана, човек, защото имам 10 общо. Не, още малко ще трябва да покупаем просто. Аз имам water printing 7 минути. Да, видях го това, че го пускаш. Опа! Това не е добре. Крипа! Телепорс! Защо не съм? Още айрон. Така. Аз имам флайна, бе! Какво флайна? Да, има флай. Аз съм хък! Виждаме на ябълка. Имам... Аз с 30 31 айрон вече. Аз имам 5.
О, Какво направи този зомби? опа. Дай ми чокопедия. Чоко, какво ти даде? Чокопедия, това за чоко. А, да, сечих се. Чокопедия. Няма нищо. Там бяхме. Още айрон. Ето тук надолу. Да, видно. Там бяхме. Лапис. Ето къде сме били, аз ще събера малко кол. Аз Човекаха съм малко там. точно и също време. Ела да малко айрон. Диаманти май са това. Да, намерих диаманти. Гепе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Значи 4 сега. Чакай. Не съм са 4, другите диаманти са си мои, дето ти нали ми даде един, аз от 10 те ми запазих още и от тия 4... Да, аз имам 24 айрон, ела. Метни ми 4 и аз ще дам айрон. Ето. Трейд. Колкото айрони. В смисъл, вие за сета, аз имам 24 точно. Ало. Да. Тук ли си викам? Дижия парста, Дижия. Някакъв гробството. Пише Дижия парста. Вземи си го аз ти съм гроба. Беги. Ого, 3 скелета. Килнаги. Колко айрон имаш са? 13 неопечен и 8 опечен. Значи, значи сме готови. Ако искаш, аз са килна, освен да скачим горе. Кил. Окей. Тъпа диджейчо. Да, в Battle Tower съм. Добре, ще така. Аз там сетна спомням. Добре, чакай малко, човек, имаш ли? Човек, можем да направим доста хлябчета. Ладно! Добре! Телепорт. Игра с 15, играха с 7 пъпаса. Къде са планата? Имаш ли... ето, чакай, брат. Скални катерачи. Как се качи тук, бе? Катира са? Диджей, да знаете, че в началото много пъти се телепортирам до диджей Вампар. Не се телепортирам, това не е баш такъв прям чит. Ти си имал работна маса, тук що е. Направих, човек, имаме 13 хляба, че колко хляба имаш? 0 ли? Да. И чес. Аз му скрафна малко. Ето ти хлябчета. Ти можеш да си направиш ли? 5. Така. Хапна. Че аз да метна тия туловичи, които не ми трябват. И аз ги метнах. Аз още дървени кирки спазя. Аз за какво ти метнах? Ще пускаш ли? Дарах ти айрон още. Колко айрон имаш? 8 опечен, де. Последната печка е твоя. Чакай да прави на гръбник айрон. Да. Едната печка е твоя, другата е моя. Окей. Колко айрон имаш твоята? 24! Аз съм 19. Ти нали крафтвам често? Да. Ще метна тази стомбрада и тази лопата за какво съм, Аз тук, дето бивах, имам скил. Дето бивах таралежите. Да, колко имаш? 1. Ако биш повече, мои деца пани, какво беше това? В смисъл, му изкарам един хилмът и ако този хилмът го направиш диамант, стане като пухлав диаманта. Малко пухлав. Къде отиваш? Де знам. Стоя така горе. Аз тук си сетвам ли поинт? Сетвам спаун поинт, като замес. Опа, аз съм на хъма по погрешка, нали? Ти как се сетваше поинт, бе? Да, сетвам се. Имаш 6 диаманта. Какво мога да направя с тях? Това как се сетваше поинт, бе? Пише спаун поинт. Идем на мапа ли? Да. Не знам точно. Диамонт. Какво му е крафен? Diamond Dagger. Моя айрон. Седи му е се крафен. Да, точно. Опа! Аз съм сладка филмът, освен. Ще го да потърся. Аз ще си изключа. Тъмен ще ми стане екрана, човек. Цепи! Що? Защото изключих си го, знаеш как гърми при нас, аз виждам светкавици. Аз не знам, че аз това гърми. Я сега е. Би трябва при нас да гърми. Скоро. Видя са гръмотевица. Някъде се ще стръщи. Ще ходя да потърся такова малко таралежа, ама скравна як хелмът. Як хелмет ли? Малко по-хубав. Направи си айрон, човек. Остави ги тези. Чакай, само секунда. Знаеш какво? Не. Вървях си. От Нелюдей ходим до тази пещерата. Сещаш се къде бяхме? Да. И ние сме подпуснали диаманти. През точно над нашата глава. Аз ще трябва да ги взимам.
О, не. Колко са? Цяла един, yes. Пълно. Вече може да скара дън панталонки поне. Това е яко. Абе, чекам, ти трябва да още диамантини айтеми, брат. Да, още вече с диаманти някога да около скрафвам, освен бол. Ние сме вече айранки, човек. Аз още не съм, но... Стой при печки, сега ще потърся още малко диаманти, може би това. Братак. Намерих село. Село ли? Да, ма няма хора. Портвам се. Не, сте портвен, не сте до печките. Аз не съм знал нещата. Че колко айран имаш опечен? Имаш 11 опечен. Добре. Аз скрафнах дън панталонки. Аз го изключих, ето. Не се изключа, целият ток ще изключа. Мама преди това ме предупреди. Защото компютъра ми затова изгоря, той може да няма време за... Добре. Значи, какво мога крафна? Аз не си крафна айран, ще така замисля. Готова, аз направих това, което ми трябва. Мен трябва само един хелмът. Те диаманти си ги пазва. Последното айрон. Аз чакам още малко айран. Готов. Готов съм. Аз взема кола тогава. И аз отивам към... Не, чакаме. Аз отивам към една кула. Ще само малко хляб, защото няма много. Окей. Имам, човек, той не са дали 6 и 7. Дали сте така? Да. Значи 7 хляб, защото аз имам 6 вече. Няма. Така. Аз имам малко повече. Ето 7. Имам лък, дето скоро се трошила обаче. Айрон остана, ми остана още едно айрон. Идвай. Чакай само да взема последното айрон. Много съм напушена, Така, готово. Той тук ли се правиха тези брадвички, брат, дето можеше... не, това беше текета. Текет лайт. Аре, шуми. Аз имам и торчове, и хлябове, и бобчета, окей, като е. Бобчета ли? Бобчета? И аз имам бобчета таралежа. Не, бобчета. Шо бобчета. И аз мисля, че това са бобчетата таралежа. Какво му се време с сняг? Ти нали имаш лопата? Да. Виж, има бобчета от сняг. Това не го знам. Ето, спална са, идвай. Спална ли са? Тук трябва да си бързо. Идвам! Къде си? Има един с голям меч. Такъв меч говори само един диамантен, дето го държиш. Вземи половината кръв, бе! Абе, аз искам. Тук са много танкери. Той ще ме цепи, бе! Има така обаче, тия слабичи още в началото, после има един дълън свет. Дето направо... Дед много подскача, бе! Да. Има бос! Чакай, аз тук килвам глава, пак съм на малко. Има бос тук, брат! Хелп! Чакай, пише само спаун point, окей. Идвам. Хелп! Да, това лалка ли, бе? Айде, умрях. Човек, точно кил не мира, бе. Убима, да. Колко час една спаун. Убих единя. Сетнах си поинта. Аз не му убия. Някакъв са щит. Да, мърдина аз мина по боса да го убия. Накрая, вече този бос ти пуска, ако те хитни ще ти пуска... Ко дари? Този нищо не ударя, бе. Ще го кара. Окей, айде в нефти къщи. Имам две такова, виж кой имам. Да, знам, някакви синици, да. И тук има често удри на време. Аз да имам двете легла. Окей. Печка няма. Да, печките има кол от някой път. Не всеки. Айде. Има още такива... Аз влизам напреде. Не влизай. Лавка ще тук има... Че са си говорили? Което по-излезе някакви личица от тук. Тук моята стая има 3 честа. И трябва да вземем букшелф, ако намерим. Само казвам. Чик, трябваше да дойш тук. Това чоко боза, какво е толкова важно? Има храна в единя. Защо има толкова? Защо толкова? Аз го взех нещата. Тук има две голд, яко. Защо има... Ей! Фанах, виж какво фанах? Чакай, тук... Да, малко пълсъде. Да помисля си. Успокойте се малко. Ей! Нещо пусна. Тия са окъсно огадни. Умри, бе! Пюна го. Ама аз шикнено. Дай първо разгим тия къщи. Има много яки неща. Намерих кол, идеално. Диамантини! Да, диамантини. Бревно ще там. Аз бягам тук. Аз бягам! Не мога да избягам. Храна, торчове и гъмбала. Добре, аз влизам.
Добре, скачаме освен на тез. Готов си? Айде, диамантини, двама диамантини, трима. Точно замък. Гледа ли си лута в Ник БГ? Не. Както да е, той беше тук имаме този замък. Много е хард. Ма има по-хард този замък по време. Ама за сега този не е толкова зле. Аз цепа диамантини, човек. Ми направо може да фасот, аз съм на 2 сърца, човек. Аз съм на по 1,5, половин сърца съм. Добре, за поредни път умирам. Убих още един нас. Да, има един диамантен слуг. Не знаеш, Убил го. 10 бутон не могат да хитват. Взеш диаманти, май. Сега виж, стой. Оставя да хитни, не съм 10 бутон. Трябва да хитни, гледаш? И не мога да хитни. Ето е яко. Дай някакъв друг да намерим. Ако не трябва да хитвам, ти скажеш 10 бутони, така не може да хитни. Ма тук има спаунър. Сигурен съм. Няма. Някакъв... Те си спалмат така, бе. Има едни спалнери, само се спалмат. Не мога, че бе съм. Аз трябва да качвам нагоре, обаче, защото забрах къде да стълбите. Но на кого ми трябва да стълби? Аре. Колко? Връщам се да. Много съм. Що? Скачай, бой. Оха! Чай съм малко турчи да им спална много, защото на... Факли? Тук има някаква тайна сграда. Тайна рум намерих. Средство. Няма го чакай, може би ще нещо важно. Вой. Вой, много съм. Виж колко са, майко. Чай, аз ще не искам 10 бутон, като трябва да ми хитват. Ако се пробежат много. Така, не мога да хитнат. Да, разбира. Крипър! О, дай! Давай. Не, вой. Човек на пълно сърце. Мисля, не. Дай. Опа, извиня. Нищо не виждам. Санточ. Така. Брат, целият съм прибъган с някакви буклуци, бе. Те не са баш буклуци, не знам. Не, бе, уидове, такива сидове. Не. Аз съм да бия тия слука да не те всепат. Как ме би? Тия слука якото, че имат една дистанция, ако трябва да ги биш тази дистанция, те не могат да убият. Крипър, да! Гърми! Има и скелет. Направо човек мазал остана. Кюнаги. Добре, това е сега доста яко. Яка е замъка цял, да? Вей, ето има букшелф. Костатка е. Така, вей колко в печките. Взимай букшелфо, бе, грам да не ти пука. Човек, опа, идват те, те идват. Идват за нас. Има хилър. О, майко мила, това ме разбиха. Мина килъха. Давай, портай са. Там съм, споко. Портай са. Къде е то хилър, бе? Къде е, бе? Ние го килнахме, споко. Виж, аз скачам и ги бия колко му... Килвай. Убихме ли ги? Убихме ги. Взимай букшелфо, бе. Аз още гречки и уния изключих. Вай, колко имам. Вай, имам 340 стикъл. Идваш някакъв. Какво? Идваш някакъв такъв. Аз го килвам. Чай сме нямам, защото нямам хънгър. Хубаво за тия толкова да ги имам. Вай, тук колко често има. Къде, бе? Ела тук. Не. Якия хляб, храна. Храната е много важна. Най хем от който няма ми трябва. Колко? Вой, намерих най-хубаво. Не ми кажеш, че не се намерих тия бутушки. Кои, бе? Дето, ако изслоиш, с тях бягаш по-бързо. Слагам си ги. Кой е това, дето го намерих аз пък? Да. Точно в този чест ти го отворя. Имам... Да вземам ли нещата? Не. Виж какво, това не е смия бол в играта, виждаш ли? Я че се го да. Виж. Да? Пръска ми. Ето. УТФ! Може ли ме го дариш за малко? Ние се окрафни. Ети това. Опа. Доста бързо, Излез само отвънка, ме виж. Аз имам стрели, брат. Чей сега. Той аз имам малко. Гледаш? Чакай. Върнам с кофата, не ми трябва. Ой, тези бутушки имат дирабилити 6 милиона. 6 хиляди. Гледаш? Да. Уау! Ама не знам как се крафва. Много трудно се крафва, тук спорам. Трябва да си ги запазим, брат. Опа! Не си ги слагай! Да, бара, имат 6000 удара. Имат ли? Колко удара? 6000.
Предупреждавам да мога да цепа за това. О, аз ще ги цепа с най-силния лък. Тъпи БГ Спортър. Ма не Но, така. на едно сърце. Тук съм. Трепорс. Аз ще пикам. Нямате шанс, докато ние имаме екип инвентори. Мисля си на спаун поинт. Опа. Типи бих. Написах спаун, бе искам. Опа, чули го това? Ага, малко. Това е много са. О, ти още. О, кило, просто. Идва двама диаманти надолу. Че купиха. Да, бе. И Николи, да бе. Видя какво става просто. Идва още един гол надолу. Аз ще мога и сам да ги убия обаче. Аз убих. Диаманти не идват обаче. Аре, мой. Един иска да би мен. Yes! Браво. Чай наям. Един арчер, двама арчера нацепат. Аз взех с диамантини, те прескочи град. А чай, ще убия. Тук е. Аз целя айрон, не? Аре, хил на го. Опа, има един диамантен при мене. Чай, аз въззирам с малко така. Един проблем, идвам. Сема му само по 2 кръв, човек. Нищо. Убих го. Би. Идва скачваме бързо. Чакай ме. Дърцам. Опа. Къде? Става лошо на такива си той. Аз баем бил е. Имам щит, ако не знаеш. Да, не съм видял го, ама... Добре, къде е сега? Не мога да Опа, те си идват. Къде са? Е тук. Колко са? Двама. Горе ма чисто бе. Къде е пара? Ама га. О, голден блокчета. Взимай ги. Дъма хелмата, аз вземам дъма хелмата. Дъма хелмет ли? Да. Ще се услова. Тия голд блокчета ще ни трябват ли изобщо? Можем за голд апъл, може скрафтим. Гледа. Ео. Добре, бъговете ни вече не ви. Голд съм. Шива точно. Какви сте с бутушки, бе? Чуе. Това е Protection 1, Boss Protection 2, Projectile Protection 2, Fair Farming 3. Тия направо ще ма разфасол, човек. Кому ли са? Разфасол, му викам. Телепорт се, ако поискаш, ще е хубаво, защото ще му убият. Няма да убил добре. Не, убий ги. Ой. Сега пак се чу вратата. О, не. Има диамантинци. Диамантинци на улици. Аз няма да учу. Махна се изоставам. Аз го цепя. Тена къде трябва да скачувам баш. Махайте са! Идвам ти хелпнеш, после ще продължим. Добре, то не го ставам да слезе долу, човек, то лети, бе! Добре. Ти си диаманта! Диаманти имаш че? 8, ти? 10. Там има спаунър, човек! Тук. Бързо. Къде си? Тук, телепорт се акси. Ява, Diamond Danger имам. Имаме пушка. Това пушка да е яко. Телепорт се намери къде скачи ми по-нагоре. Ти отива някъде, аз не знам какво да правя. Тук е боса. Protection 4, намерих Protection 4 нещо си. Там е боса, човек, и там всички яки чисти. Къде, бе? Тук виждаш, там боса. Дай първо трябва да минем през тия. Гледай да ги буташ надолу. Той един скочи за тебе. Аз бутнах един. Пак ще скоча. Той е долу, бе. Да, аз И как съм не умря? Той как не умря, бе? Ти не поема това да Опа, боса дойде, боса ми скочи. Yes. Той може да телепортира за време. Ма дай да уберем често и спа, по-ще уби. Бе. Абе, нима такова е, бе. Виж го, не се телепортира като ги. Не! Това трябва да го взема, голям бакпак. Дай го, е. Фак. Тя нова. Тут би трябва да има още. 5 очи. Какви? 5 очи. Добре, 5 айрон. Eye of Ender ще го взема, защото после му изкратим нов меч. Добре, това не е яко. Аз имам един това хилинг. Виж какво те намерих. Това кой е? Кука е. Това... Виж, аз пък какво намерих. Виж. Какво? Да. Ако бим бос ще даде много яко нещо, ама... Може да ударя за малко? Да. Къде този? Няма ли патрони, къде го съборим този? Кой това е? Имам някакъв стъв, бе, човек, имам някакъв став. Да, това е за хелвен. И като нямам... Ето бос, ето. Ти имаш къв став, имаш ти, бе.
Аз за поизън някакъв ламир. Ало, защо? Аре, Тирпулс. Че, аз ще седна Вой, под... какво прави този? О, виж какво прави, бе. Не му мръдна. Чай, ще го поизън. Поизън. Аз взема другите. Аз почвам боса. Вой. Дори ма хилва! Вой, поизън, много работи. Това хилинг стафа, за какво не ма хилва, бе? Не знам, мисля, че му хил само фърът. Не съм сигурен. Какво да може да хилва? Само фърата му хилваш, не съм сигурен. Вой, че... чупим хилата, бе. Сериозно ли си, бе? Да, не, този меча малко му взиш, може да починем. Какво? Виж какво правиш, виж какво прави, бе! Виж как... Какво прави, бе? Само не дърпат, видя ли? Ти дърпат ли така? Фак. Чек, ще убием един диамантен. Какво? Аз що не му хитвам, бе? А? Иди да знам. Нещо се бъгна и ти даже не му хитвам. А? Чек, аз лъгнах. Той му ме удари. Аз дисконектвам нещо му лъгна. Окей, без бутушки е. В момента се върна ли съм? Що жена? Аз много подпуках, човек без бутушки остана. Аре бе, няма ли да ме пусне? Човек, какво стана, бе? Нещо ми стана с хикста. Ще го убия. Крашна ми хикста. Ти си вътре в момента. Крашна ми хикста, тук що? То ма дърпа назаре, бе. Да, убивай го. Вземи меча. Без нагръбник. Ти ли? Не той. Само с гащи. И без гащи. Убих го. Меча ми дропна. Да, и сега служи този меч в инвентара, нали, държи го си едно, наси Shift и 10 бутон. Окей. Shift 10 бутон. О! Къде е спално? Ще умра! Не си пак спал. Телепортира се, бе. Портнах се някъде. Да. Я ако натиснеш само 10 бутон, ти дава резистън. Добре, на 2 сърца съм. Ги къде спортваш горе-долу. Не! Хекс, на сапа. Я, той, и той. Добре, ГГ, бе. Малки ботчета. Да. Извам някакъв етим. Колко голден блок ще имаш? Иди да знам, че ще ме цепнат. На половин сърце съм и ги убих. Колко голд блокчета? 5 голд блокчета. Юху! Аз не знам колко ама не съм сигурен даже. Имам хелинг стъв. Аре, хелва има, бе. Не знам, ама има един слайм меч. Ако намериш слайм, и с този меч му хилваш фърата си, човек. Само си едно ги биш и му хилваш всичко. Диджей, виж. Вътре ли съм? Да. Вой май пак ми краш хикста. Не, логин, вътре съм. Виж. Кой? Така. Що с... не. Сега как да са... Не може, той ще свърши, не е толкова много споко. Човек, виж как... Моята хилвам. Да. Вой, да. Хилни ма, брат, моля са. Не мога. Абе. Да. Може ли? Чей сега. Що бе? Има и такъв меч. Добре, ако искаш да се махне в замъка. Човек, имаше едно много по-хубаво, дет беше във въздуха. Мисля, че има още едно ниво. Човек, имаше едно, дет беше във въздуха. О, фак. Да, дето лечи с него, не? Не бе, едно във въздух, Skyblock, един замък във въздуха. Човек, аре в него, там да живееме. Едно такова слайм направено. Не бе, човек. Има един дворец, бе. Във въздуха. Трябва да мери това, окей. Съгласен. Какво направи ти, бе? Вън съм, пребор се. Чай, се пробвам да използвам това спец нещото, дет не го знам. Граб ми хук. Как го прави това, бе? Граб ми хук. Диаманти. Погледнах на E5 коста и гледам диаманти. Добре, бие се пак срещу един от тия рицари. Имаме доста букшилфове, това е много добре. Живеем. Нали ти казах, има едно летящо нещо, човек. Знам го, да сетих са. Ма там има капани, бе. И само един капане. Да, точно дето чупиш един дъмъблок, нещо подобно беше и параш. Да. В една вода. Ама кой каза, че ние ще паднем пък във водата. Ние този капан не се намира само в море някъде. Ние във въздуха някъде беше. Имаше едни бутушки, дет можеш да ходиш по вода и се превръща в лед. Да. Селце. Калдрон, да. Знам ги. Ма не, ти можеш да сложиш на всички бутушки това.
Не знам на кой. Хубаво, че Това съм сигурен. става на Бога, че имаме хелинг стъв. Мъгът тия кисте с карти, те петля. Ти трябва. Вой, бакпакът ми не забравих. Кой викаш? Бакпакът ми, чай си го кръща някак. Как се го кръща? Storage. Имаш ли батпак? Как се прави? Ами, много трудно се крафта голема. Аз го намерих. Малки се крафта лесно, но голема е много хард. Окей, сега. Мисля да гепам тия неща вътре, защото са малко така по-важни. Не е тук. Аз не знам какво се прави с тях дори. Аз знам. Точно за това. Ти по-много знаеш. Тия се влюбиха, бе. Тия се влюбиха, вижте. Вида. Ява. Доста грозни, бе. Има нещо. Чок. Ела само гледай да не взимаш шатен, защото... Чок. Аз нямам какво да ги взема. Чек, имам... пък и махнал се протекшн на нещо се махнал. Така, вой. Половината стафа и тук където не ми трябва. Виж какво взех, бе. Взех някакъв фърк от честплейт, виж. Чай ще само да мета някои стафа, които няма трябва. Вижте. Чай се отвънше, аз в момента не те гледам сам кам. Защото не мога да Това майта дърпаше. Пуф. Той няма не трябва. Тата портва на 2-3 купчета от тебе. Виж къстъв. Виж към нагръбник. Да. Това и аз го бях бил. Виж. Опа. Айде живеем малко скаш на пиратски кораб. Где е там? Чей сега? Колко диаманти... Сега си ги разделям само да... Къде са мои диаманти? Чей сега? Вей, колко диаманти само виждам от тук. Колко диаманти имаш че? Че... Това какво е долу? Нещо като дънжене. Гледаш се на Спарк? Ко? Знаеш кой е Спарк? Спарк ли? Спарк. Да, Спарко. Гледаш ли го е Хикст? Не баш, малко. Живее такова чудо. Това ли бе? Да, колко диаманти имаш? Сега ще видя. 11. Скачам долу, човек. Чакай, аз съм 32. Дай ми да си ги раздинам. Не, това е някакво друго. Това от замъка часа, бе. Тук ли си, бе? Готово. Такова. Дай ми твои диаманти си ги раздинам. Ето. Че аз съм 32. Един диамант не знам какво правим. Тук е тази хелингата. Ети, метнах ти 20. Чакай, тук е. Някъде тук е крипърч. Вау, това е шако. Щупи редстоун. Щупи голдстоун. Тъмно е. Защото щупи голдстоуна. Така, точно е. Скеле. Какво правиш? Тук има един. И тук има два. Тук има чест. Чест, да. Няма диаманти. Диаманти. Аз да ги пада му. Вече може да ги раздим. Тук ми ще има бос самка. Аз това викам, тук има стойка. Няма, аз съм на малко човек. Не, да ти дам това. Стойка. Сега. Да ти дам диамантите, човек. Сега не. Бързо, аз докато го... Дарай хилното, ще си дам. Чай, сега. Стой, чули стой. Ечи. Дай. 23. Не мога ги взема. Имам пауър, едно лък, някакъв. Аз имам пауър, 2 ма го метнах. Какво е? Тук спа... Опа. Това не е добре. Мани го. Лава. Паркур. Ти пак го правиш, бе. Ти можете го тъж. Карай. Чай, че тък му трябва да поставя точно. Аз сложих ми също. Тук има спаунърче. Добре. На паяци! Колко на паяци? Има бос. Fuck the shit. Къде е този? Бързо ще попълнара. Къде е боса? Аз боса, не знам кой писал. Дай ми дъма кирка. Каква? Не, дума ми лайв метал. Fortune. Лайв метал, якщо сама се поправя. Така ли? Тук ще има нещо, да. Коти бе? Ти знах скелет. Скелет във врата. Това е мучак. Ти ли ме хелваш? Да. Коти бе? Намерих нещо. Имам само един торч. Аз ще хелвам, аз отстрани ще стоя. Аз пък ще по-низам. Wiggle. Извинявай. Окей. Не преше да излизам. Къде си, бе? Излязах? Окей, това е официално превземано. Там има друго! Не бе, задържи ги повече. Кой викаш? Задържи повече на хълникия. Вие съм Fortune 1 на кирката. Ще взема повече диаманти. Чуй, там има някаква къща. Трябва да се докопам до нея. Колко диаманти имаш? Чуй сега. Нали имаш 23? А това за какво служи? Колко? Грапна колко? Да, 23 имам. Грапна колко е? Това как се използва? Сега гледаш, виж, ела тук долу сега.
И сега насочи към калстон и само искаш. И тук, чай, малко по-близко. И така, оп, и тъй. Айде. И ще. Към кабелстон обаче трябва. Оф, я го дай твоя. Така как. Аз се разменявам, Дай го. Сега с моя не знаеш. Така. Това не спомняте как беше това. Твоя миш не може да се фаща. И това не мога да го направя. Не искаш само един път, не го задържаш. Нищо да ме хваща, За калстон трябва да точно. хвана. Така, твое лето е в момента, се крафтваш с много пистани. Не само това искаш. Дали тук ме се видях, че има диаманти. Аз сега се покатера малко кошка, Там е капан. Значи Кирил, че им сега последно. Аз се качих на едно място. Че им сега? Гледай сега. На 2 сърца остана. Кирил, че им сега? Опа, глема! Паднах. Ела, тъпни са до мене. Не, човек, не. Моля да телепорти са. Ти бегаш по Гледаш ли? Дръпни са. Тъм. Чай сега. Така. Тъм. Аре бе! Бая голям хват, бе. А? Твоето има го бая голям хват, но можеш фаш само за дърво. Какъв е то ще да е? Що да е? Какво е? Де да го знам? Гледай сега. Какво е, човек? Де да го знам, бе? Тъм. Хупа! Паднах. Добре. Така странна някъде търся, я знам и аз. Аз опитвам се кача горе. Искаш живе на ети летящи островчета. Ми даде, не на слайм блок, не на слаймовете обаче. Чек, аре на ония остров, там си има и уит фермички. Не знам, обаче трябва да търсим във водата, защото аз във вода съм ги виждал тия. Моля? Аз във вода съм ги виждал тия. Не бе, те са на въздуха. То дъжд по дялите няма да спре, бе. То вален в... Да нас цели в бурят. Да, това може да се фаща само за дърво, може да се фаща от 5 км. Ето така. What Ето така, не му умирал там. Ко стана? Тук има някаква кула, дето май сме разрушили. Не, там не сме ходили тук. И това човек, какво е? Не мога да го... Опа, не това. Това дърпа е на сант. Това не знам. Ето го е такова скайблокче, дето ти ми говореше, дето е на слаймовете, е там горе. Да, виждам го. Чай сега. Офе, има гигантски пиратски кораб. Сериозно ли? Ще ходим да го минаем. Ма разбира се, че отлиз да не. Аре, че само се сторна още някой. Това не е гигантски. Колко диаманта имаш? 23! Аре, че ще да малко тогава. Това са малко така повече. Чук ние си ето ли? Мага, то винаги ми го сменя на този щит тъп. Не го ща. Това е заради меча, да. Чай, имам ли дърво? Ако го метна кош ми присъедини се. Сега да видя. Дърво? Аз Уоу! не благодаря, ще става. Виж това е. Чуть нямам дърво в мене. Гледаш ли сега? Чакай, имаш ли дърво само? Не. Гледай сега. Значи ти направо ще телепортирай така. Ти направо ще телепортирай, да. Аре бе. Не бе, не е този, този малък. Гледай сега вътре! Телепорти се пак, телепорти се Споко. Ма не е този, този е малък, бе. Аз не ти говоря. Умрях. Телепорти се. Тъпа, как си... Диджей, извинявай, че. Виж, аз ти говоря съвсем другия кораб. Ще само държа в водата, виждаш ли? Къде бе? Там. Там. За това ти говорих аз. Чакай малко сега. Ма ти... Те са два кораба един от друг. Моля? Два кораба, големи са един от друг. Там е другия. Ще живеем един от тях. Дай първо да ги очистим, Абе, живея на втория, защото този... този са още ми няма живея на него. Окей, ма да го береме поне. Да. И той другия Много ще го берем. съпортна. Ти си доста бързичък. Нещо ми лаги доста. Аз не скача горе. Игра с 3 фапа със 7. Тъпа диджей. Човек, аз не мога скача горе. Но до този момент. Чай, дали ако спа на фенса? Вой! Чай сега, къде е моето? Аз току-що го дръпнах и викам къде е моето. Шум. Човек. Остана е. И моето ме изърпа. Да, обаче, твоето е малко по-малко хват. Аре бе! Пускам воя, че ме мърза да скачвам. Телепорт. Тъпа диджей. Къде ти? Да, има тия сорежата така. Чай, пускам поизъл.
Окей, аз си пуснаха ми Poison. Може би аз съм изпуснал. Не бе, човек, едно много ме замаява, ма. Да, и на мен пусна. Вече. Не мога да го оцеля, бе. Цепа, няма ще оцеля, бе. Да. Бич. Не мога да цепна. Аз съм се сетнал по-ничко като ти. Аз им пускам Poison. Poison stuff. Poison. Ве, то си мога да се Poison. Аз го стана по сърце и кюла. Да, яко. Чек, не, бягай. Poison! Бързо, брат! Ти бая, нали знаеш, бая му и ги ланшоткаш, защото аз Poison като ми пусна и ги ланшоткаш. Ах, тия тъпчи служата. Но обичам да... Пуснаха ни стринчки, брат! Какво наистина е? Стринчки, да. Май някакви полшенки видя. Ето ги, да. Фак. Не бе, идва ли ми хилфаш? Това не е полшенка! Не е полшенка! Идва ми хилфаш, просто ще пукна. Не мога! Е така. Аре, бе, ти са не види, бе. Тъпа полшенка, бе, ей! Ето, това е стренчка. Убих го. Стренч. Убих ми. О, фак. Убих ми човек, бро. И май трябва... Какво е това? Чек, спирам клипа, защото вече спираме. Виж сам какво имам, После ще видя. Браво. И чао хора, това беше от нашия епизод и до